Здравейте, като консултант независим относно фондовата борса, частно държавната фондова борса и политически консултант, България трябва да направи една инвестиция от на постепенно от 1 до 4 години в рамките на 14 милиарда евро международно, за да ползва българска поправка за информационни технологии и съобщенията, европейска, евразийска и нюркчанска. 14 милиарда, така е за бизнеса, само че разликата е 2000 лева, 2000 евро, 2000 долара, 2000 долара. И 5. Тези са с бизнес. Транспортът и съобщенията, информационните технологии и телекомуникационните компании също, но най-вече държавата. Всичко добро, получихте отговора от 1 до 4 години. Може да смятате брутен на 10%, 2000 лева, 20 000 лева на годишна база, нали, чисто. От там нататък мога да смятате, поемам предвид, за разликата, там е вече държава. Всичко добро. Моя съвет. А за увеличението на здравеопазването, за статистиката ли? Аз съм си част от преди 2008 година, просто бях охлузен лекичко психологически. Сега гледам да не се охлузен, да ми се пръсне, да съм на... Нали, много хора злоупотребява с това нещо. Между другото, много е гнусно, много е подло, много нагло, много невъзпитано. Отвратително. Отвратително. Това е за всички. Но има и още едно нещо. Аз съм дал дума, че няма да се занимавам с шоу-бизнес, с филми, с музика, театър и опера. Знаете ли що? Винаги искам да сплатя билет. Лично и дистанционно, безплатно. По телевизията. Знаете ли що? Хора, които имат таланти и имат някакви мечти, дори допълнителен доход, може да се реализирате. Знаете кои са дали началото преди 1944, след 1944 и след 1989 година. И продължение. Това ми е подарък от мен, Антоний Найденов. Забравяйте. Не се изразявайте с минуса. Препоръка. Аз знам, че искате да се докажете. Но аз примерно не се обиждам, но ме заболи главата, че слушам едно и също. Той е актьор, тя е актьорка, може да е бивша военна, може да не е бивша военна, може да е бивша полицайка, може да не е бивша полицайка. Той е бивш военен, може да не е бивш военен. Да е професионален военен, може никога да не е бил такъв. Но не дейте повтаряте едно и също, защото хората, знаете, като свържете вътрешно министерство и разликата в чужбина, не е много приятно едно и също. Човек почва да му прещраква шайбата в мозък. Това също е увеличение на проблемите и децата също, защото майките не са вечни. Аз от малък съм сигнал сам да се оправям. Примерно сега казах нещо и така психологически, че като съм дошъл в София 1998 година, 2000 година като пристигнах, бях бос. Груп да бой. Това е. Бос, собственик на организация. Бил съм на 15 години. Сайта от 2001, но преди това имаха информация за това нещо, но от 2001 не помня се. Точно няма да издръбняваме за някакви дни, но поне не съм лъгал. Аз имам ясна последователност в развитието си. Защо толкова бавно ли? Ще ви кажа едно нещо. И хората, които имат медии, радиа, организации, те имат някаква допълнителен доход, за да могат да съществува нещо си, което са създали. Дори да е основен доход, да могат да живеят, дори за семейство и за нещо допълнително. Повтарям, дори да имате организация, създадена в миналото, да чакате основен доход, кандидат служител, дори в бизнеса, когато искате да заздравите това, което искате да направите официално, неофициално или 50 на 50-100% моята организация, примерно за пример, както останали са дали допринесли,
за пример чужденци и българи, аз като българин ви давам пример с отговор. Когато не ми носи достатъчен доход, основен доход, средна работна заплата, под средното за София и за България, нормално да съм кандидат служител за същото. Благодаря ви за вниманието. Знам, че има някои, които ме възприемат странно. Така развивам, но знаете едно. Сложите ли микрофона от социалния микрофон, знаете едно. Дори да не спечелите това, което аз или други са го направили преди мене, ще имате самочувствие, че сте българи. От социална гледна точка. Всичко добро. От мен Антон Найденов.